други не се... Мен петле ми се еди. Ама не знам дали ще има. Младеж днес, където плака, нещо не е добре с него. Аз не знам това момче как ще го учим. Защо е плакало? Ще го уча, де да го знам. Той ревеше за всичко, той при Илиева е ревал. Видях, той дойде, видимо плакал. Какъв е този рев, но тя майката, извинявай, тя като с него седи на проверката, той почва да реве, тя му вади кърпичка. Какво да ти кажа? Някакво повече да се понецелва. Те го... Илиева вика, питам го нещо, тя майката тръгва да отговаря. Чакай бе, жена. Ясно, мама синче. Той реве, тя се усмихне. А майката на Емил е просто отвратителна. Той е Емил, последния, който дойде. Голямата коса? Не, преди това е Емил с черната коса момченца. Майката е руса, тя е просто отвратителна жена. Защо? Казвам ти. Момчето е много умно, много интелигентно дете, мразелив е, не е правил нищо, но майката просто е... Тя е същата. И тя седя на проверката. Ама Илиева ги режи. Тя не си погледа. Казах и на Обене, извикай тази да ти помага. Да ни даде някой лев. Който и. При мене няма начин, просто това са страшно много текстове. Първо, че наистина аз се уморявам от малкото, което проверявам, какво става всичко това да ми мини през очите. Няма как да става. Ами такава си, тя някой път се стиска, някой път не се стиска. Правя клипче. Колко бързо караш? Че после много ми боли главата ми, ще боли главата. Това е напрежение, много деца дойдоха. Кой има рожден ден? Някой бе, мамо. Войчо! Не знам, да сменявам. Някой. Я питам Дермато дали им си иде на кича. Да! Ще трябва да се пристигне да видиш. Също и Георги да е тука, нали мамо? Да. Мамо? Да. Чуш. Не вдигаят. Що не звъднеш на банкови? Те ми бяха достатъчно 4 месеца. Те няма и да дойде. Толкова за тази година, толкова си. Да. Възможно и по Коледа да се види. Няма нужда от много приятели. Точно така, Георги.
колко бързо кара Войчо. Да, мама, виждам. Мамо, Да. една момче искаше да си играе с нас. Аз казах, добре, ела да играем. Ама това беше като бяхме с дърматови лакитчена с нали, Боби и тогава аз казвам, ела да играем и Боби казва, не, само ние. Той ще запише. Ама опитай пак да му звъннеш. Той като не дига. Мамо, има ли отпечатък на ухапане? Не. Що намаляш, щом пееш? Много викам. Аз викам по-малко. Да, бе, да. Я му звънни. Георги Христов беше това и няма много приятели. Пътуваме заедно в неделния следобед с новини песни за Гоана. Заповядайте на телефон София 02. Много е слънчево, мамо! Да, светло, не слънчево. Виж, мамо! Да, бе, мамо, да. Виж колко е тъмно! Младежа. Много смело назад излиза. Да вземем малко плодове. А? От тук е? Еми, откъде да вземем? Тук дали са хубави? Не знам. Там, като се приберем, ще видим до Фантастико дали е отворено. Там. Тук ще го правят пекарно. Пекарно, да. Виждаш ли, Мари? Да. Пекарно. Жалко.